Госпожо Вретенарова, правя документален филм и ви благодаря, че ни отделяте време да почетем и Васил Бисерков, който е едно от емблематичните лица на телевизия БАС през всичките тези 30 години. Потърсих ви, защото вие сте не само абонат на телевизия БАС, запознатите с историята на телевизията, но вие сте била и негов учител. За Бисерков. Първо за телевизията, да кажем. Не съм в момента в състояние да говоря, нали? Но понеже това е телевизия БАС, това е едно мероприятие, което взема златен връх в историята на Петрич. Това е първата медия модерна, която влиза в нашия дом. И ние гледаме лицата, които говорят, а не само слушаме. Така че искам от цялото си сърце да поздравя семейство Бацанови, които са били мои ученици, и то прекрасни ученици, а се оказаха изключително трудолюбиви, защото да създадеш една телевизия, това е една интелектуална институция, която зарежда цялото население на Петрич, Петричка община и докъдето достига с всичко онова, което тя вижда и го носи вкъщи. Готово, подготвено. Така че с най-добри чувства, казвам на Бацанови, трябва да продължите тази работа. Защо? Като започнем, това са толкова много неща, които могат да се кажат за тази телевизия, а ние много често се задълбаваме в това, с какво тя ни е попречила нещо. Ами аз не мога да си представя живота на този град от 94-та година, месец май, когато е създадена тази телевизия, без да я има. Тя постави на един възможно най-висок пиедестал децата на този град. Няма мероприятие от училище до всички външни форми, всички изкуства, независимо от това къде, дали е в салон, в училище, първи учебен ден, дали е на полето, на планината, където и да е, в областта на изкуствата, особено пеенето, танците, ами всички тържества, които се провеждат в Петрич. Няма празник, който ни да не сме видяли. Ние сме били на едно място, но като се приберем, виждаме какво е ставало в еди кой си квартал, на площада, в еди кой си салон и така нататък. Не само тази страна, а тя е много важна. Да знаеш какво ври и кипи в този град. А това са толкова хубави неща. Ти да чуеш, че петрички деца на Олимпиада и разни други състезания, или пък в някои други области, в спорта, в катерачеството и така нататък, са национали, европейски, златни медали или даже световни. Това е зареждане и едно удовлетворение и една радост, че живеем в такъв град. А има и една друга страна, която много цена в телевизия БАЦ. Те засегнаха най-болния социален проблем на населението в този град и това стана чрез една личност и това е Васил Бисерков. Социалните проблеми на болни хора, страдащи хора, мачкани от семейството или от съседи, или от институции. Той не само даде трибуна на тези хора. Той реши проблемите на повечето от тях. Този човек се раздаде. И аз искам много от телевизия БАС, която явно трудолюбието, инициативността и разните други понятия, които се използват за това да гледаш в бъдещето, да направят така, че да впрегнат
гражданската сила и възможности в нейната работа, за да решим много съществени проблеми. Току-що излезах в градината и мина една наша съседка и ми казва една учителка, която беше в Асен Златаров, са я блъснали, счупен крак и така нататък, и в болница, а е сама, няма кой да я гледа. А това стана в нашия град ежедневие. И не е само за това. За много неща, които този град може да съгради, има хора, не са тези, които се перчат в политическите партии. Това са хора, които са много интелигентни и някак си така скроени, че трябва да ги потърсиш, да ги поканиш. Тогава те знаят как да работят. И по този начин, не да чакаме ние народни събрания, министерства, кметства, еди кой си. Кметството се е изолирало със своите специалисти. Той не е при хората. Въпреки многото неща, които са построили и е похвално, но няма близостта, няма контакта, няма диалога с гражданите. Аз не знам кои са тяхните съветници. Не знам кога общинските съветници имат приемен ден. Не знам кога народният представител може да ни погледне за една минута, за да му кажем много сериозни проблеми, за да направим града едно добро място за живеене и Петрич да бъде умен и разумен град. Аз си пожелавам в Петрич да има повече хора, удохотворени като вас, госпожо Вретенарова. Дено. Около мен има такива. Има, така ли? Има такива надъхани, знаещи, запознати много добре с атмосферата. Другото ценно е за Петрич, който е град населен предимно с бежанци, това предаване «Родова памет» трябва да се оцени от всички учебни заведения на територията на общината и там да се определят часове по родова памет, за да знаят децата откъде са дошли родителите, прародителите, прапрародителите и какво са правили в тези села и градове в Беломорска Тракия, в Вардарска Македония. Ето тогава няма да има противоречия, българи ли са или не са. Тогава ще се види, че те са българи. Ето тези неща искам да ги има в телевизията. И ги има в телевизията. Да, оттам започна, че ги има. Това предаване «Родова памет» е образователно и много важно за изграждане на любов към родината. Аз знам откъде съм и знам какви са били моите предци. Така че... Вие знаете, ма доста петричани не си знаят миналото. Еми за това казвам, че това предаване е изключително важно за града. То трябва да се поощрява. И даже Снежана, която се смалява, за да бъде до всички нас и да бъде с нас, заслужава голямо уважение и признание. И всички други колеги в телевизията. А за телевизията е много важно екипността. Сега, аз имам 4 любимци в телевизията, но съм срещала и много добре подготвени кадри. Но всички тези кадри, които отидаха след това и по други телевизии, са подготвени и трябва да помнят от телевизия БАЦ. Къде са тръгнали? Оттам са тръгнали.